Милениум. Застъпихме в хилядолетието ново и още в първия му ден на старт заставаме готови, човека до човек, кретена до кретен. На равна линия ще коленичим, наричана от всички старт, залогът всичко или нищо, парчето хляб за някой комат. В бесен порив ще се понесеме към мястото заветно, нарицаемо финал, ще сгазим фактори, проблеми, по пътя кой умрял, а друг заспал. Накрая победилите, които са с чаша от горчилка, ще се утешат. Първите се разпознавали по Windows-а. Финалът бил преди да има старт, а страшна битка се е водила. И кой ще бъде шампиона нов? Клавиши прости са решавали и в крайна сметка сон и оф.